Какво? Чуме добре какво казах. Е? Ама ти шантав въпрос. Е, никак не е шантав ти. И беше лудовлюбен фана. Така е бях. Ами, такива неща не се забравят. Ще го помниш цял живот. Да, не се забравят. Е, щом си съгласен, щеше ли? Тази вечер си в странно настроение. Какво има? Не знам, мисля си. Хората се влюбват, разделят се, пак се влюбват. Защо не могат да останат влюбени в един човек за цял живот? Защо намират някой друг, с който да... Силвия, какво става? Нищо. Кажи ми. Заради Борисе. Мисля си... Толкова бях влюбена в него, а сега съм тук с теб. Мисля си също колко много харесва Хана. Чуй ме, разбери най-после, че няма греховна любов. Когато обичаш... Аз истински харесвах твоята Ана. А сега тя сигурно се чувства най-ужасно. В момента не говорим за Ана. Изобщо не говорим за Ана. Говорим за теб и за чувството ти за дълг към твоя съпруг, на когото изобщо не му пука от какво имаш нужда. Спри да изместваш темата и да ми говориш за Ана. Ами ако аз съм Ана? Ако това, което си загубил в нея и си намерил в мен, се върне, ако можеше да стане, щеше ли отново да се влюбиш в нея? Чуй, когато човека до теб не те прави повече щастлива, ти няма какво да искаш от него. Разбери! Виж, Борис се променя. Не знам, напоследък той е... Той се държи както преди. Боби, той е чудесен. Силви, защо ми казваш тези неща? И защото винаги съм била искрена с теб. Защото искам тази вечер двамата да се влюбим отново. Ти в твоята Ана, аз в мъжа си. Това ли искаш? И ти го искаш. И ти го искаш. Ще го направиш ли? Чувствам се глупо. Нищо, след малко ще се почувстваш по-добре. Готов ли си? Спи ли ти се? Доста. Чудесно. Сега сериозно. Не казвай нищо. Само мисли. Знаеш ли какво? Да, зная. Поеми дълбок дъх. Сега издишай.
пожелай. Я кажи сега, ти то, дето го отърва, виновен ли беше или невинен, а? Снимай! Ей, ненормалник! Ей, скучалата, так! Я се успокой, бе! Чакай, ти му следва. Чакай! Какво ти става пък на тебе сега? Алек! Какво ти става, Алек? Да ви помогна. Много мило участие. Баща ми също като вас събираше бутилки, за да изкара някой лев. А. Заведе майка ми на ресторант. Искате ли да поседнем? Да, добре. Аз познавам ли ви от някъде? Александър. Чудинов. Аз се казвам Чудинов също. Но не мисля, че сме роднини. Ако бяхме роднини, аз ще се сетя, разбира се. Аз ще тръгвам. Ах, майка му стара! Няма проблем, чакай. Гледай го стара. Искате ли да извикам такси и да ви откарам до вас? Много мило от ваша страна. Благодаря. Аз и Максим. Вие се казвате? Александър. Чудинов. Чудинов. Глянь, кореш, да имаме еднакви фамилия, пък да се срещнем тази вечер. Да, аз ще тръгна. Изчакайте ми тук само минута. Ще извикам такси и ще ви откарам. Благодаря. Вие не мърдайте от тук. Добре. Тук съм. Желанието. Сбуднало се. Не го ли усещаш? Разбира се, че го усещам. Благодаря ти за желанието, Велис. Аз ти благодаря. За всичко, Силви.
последната ми целувка ли? Три. За щастие. Хайде. Тръгвай. Може ти те чака. А ти кога ще се обадиш на Ана? Когато си тръгнеш, ще ти се обадя. Обещаваш, нали? Угу. Тя си е моята. Пусни котката, не виждаш ли, че мочи? Тя си е моята. Не е твоя. Моята си е, аз я наварих. Искам да я направя футболист като Христиано Роналдо. Искам трансфер. Ти си намерила друга. Хайде да се ходим.